Какво? Мое епизодче! О! Как се телепортирам? Шугам се. Поместих се. Днеска ще направя ревю на Skullcraft. Най-якият сървър за мене. Тук съм Колнер. Да почваме с ревюто. Това е спауна. Променение от вчера. Не е много як. Де сега ще го оправяме. Тоест ще му добавяме неща. Иначе за сега ми харесва пак. Той са нашите мечове на справедливостта. Както да го кажа за мен. Чакай, че... Омага. Както и да е. Това е джъмпа на спауна. Когато се качваш е малко объркващо. Готово и наградите са само на джъмп евента. Тук е фрито. На всяка седмица ще се обновяват. Така да я покажа малко ларпове. Ларп. Чест евент. Свърля малко лаги и другия месец, т.е. август, ще е с по-мощен компютър ще се хоства. Хостер е Bull Party, отдолу ще оставя линк към сървъра и адреса. Той прилича, чакайте малко, аз забравя да напиша на нещо. Така да им дали някой ще каже хи. Да, то само савка. Сървъра е нов, както да ви кажа, от няколко седмици. Така, да продължаваме с Solar екип. Да, тук търсим VIP. Ако сме 20 човека някъде, т.е. 20 юзера, ще хвърлим една книга с ранг VIP. Търсим и ютубъри. Най-малкият ютубър е 25 сабскрайба, другия 50, пък ютубър плюс е 150 сабскрайба. Това е хостера Bull Party. И тук са другите онерите, админите, колнерите. Да, съм колнер. Така да продължаваме. Solar Enchant. Warp Enchant ми хареса много. Ако се чуете това какво е, сега ще ви покажа. Мен лично ми харесва. Това е Warp Survival, такова спауна, ето ще видите. Ето. Сега Warp Event. Тук ли сме направили регион още и някой, тъй като гледам, е Грифъл. Това ще се оправя. Без исках разбутък всяко да го правя. Така. Ами, ще се оправя. Fish. Тук за риболов. Преди малко без иска го щупих, после ще го оправя. Ето, фри въдици. Готово. Тук вземат и една въдица. И тук с такова ти изпробвано е, има риби. Ако могат да се видят. Warp Food. Тук се е якичко, прасенца, мърсенца. Тук за стълбите има си бутонче, натискате го. Това е такова и това е до Survival и Enchant. Warp Info.
Така, тук наспамва. Тук евентите от кога са. Нещо се е бъркало. Тук е как се прави рез с мотика. Ето. Ако не знаете как се прави рез, тук задръжте клипа на пауза. Ето. Тук за проблемите. Това е хостера Bull Party. Скайпа му е BGMaster.bg. Ето, ако искате го вижте. Отдолу ще оставя линк за сървъра, както казах, и версията. Или не съм казал, ако съм забрал. Така, следващия LARP, Jail, имаше промени. Чувам, които не са заредили. Сега в момента не е добре, защото компа му лаги и затова ще проверим сега как стане. Той е LARP Jail, тук е спална. Кажи речи. Не знае, не е кой знае ко. Ето. Кога се спиш, ама... Сега следващия LARP е Jump. Тук са го забравили да го сложат. От тук започваш, тук има табелки за хил. Тук може да минеш от тази страна, тук се качаш нагоре. Тук продължаваш. Не е много труден, но не е много лесен. Ето сега минаваш от тук. Опа! Вие го забравих. Тук свинате и тук се задържите и тук ви е награда. Но още не сме я сложили, защото не е джамп. Още сега е 6 часа и 6:30 някъде. LARP, миниград. Опа, сървър се релоудва. Пълно да не ме е стара. Така малко ще постоим тук, докато сървър релоудне. Ще спа на пауза. Така, върнахме се, сървър се релоудна. Така, снимам. Следващия LARP е LARP Nether. Ще вляза една секунда, че ще започне да лаги. What? Бати как лаги. Фокусът ми засея нормално. Ще кажа на админите там да го правят сега. Затова ще спра. Така, върнах се. В сървъра няма никакъв админ, освен мене. Следващия LARP. LARP PvP. Тук да се енчантите. Така, тук е за инструменти. Тук е за кожена броня. Кажи, че това е LARP PvP дупка. Е много яка. LARP PvP дупката е много яка, да. Сега за колко повтарям, аз съм някакъв въпрос. PvP дупката е направена от Book 06 и аз малко я промених. Дупката. И аз съм... Пиша код глава сякаш. Welcome to PvP дупка, така. Тук аз само го промених с Smallstone. PvP дупката е много яка, според мене. Ето. Тук направихме един бот, направи много як капан. Отдолу ще има линк и към
към неговия YouTube канал. Ето го и капана. Пажа водата да се изгасиш по едно време. Опа! С тя сме се легали, да отидем там следващия лар. Рез, разбрахте къде, шоп. Такова спала, чакайте, че които не са заредили. Тук си купувате нещата. С тя да имате мъни. Тези неща тук не се продават, защото са енчантнати. Тоест, кажи, че това е. Ларп, СМС. Ето тук за виповете, вип-плюсовете, СМС админите и легендарите. Legend, както му викам аз. Първите така War Sprint. Тук е когато има евент, ще направим един War Sprint. Кажи, че тук падате водата, тук се качате по тези стълби. Минавате то и така, опа. И ми звънят. Така, върнахме се. В разговора се добави Bolt 06. Здравейте. Той също е направил ревю на сървъра. Така че... Разбрам. Аз ще направя регион на ивента, че ние сте станал. Да. Надолу има регион вече, Ладен можеш обаче да чуем. Който да Лап е сървър, експито само ще ви покажа и това е. И това ще заклипа след това. Ето, тук се качва ти, после слиза ти. И тук не са се спалнали маняци. Така, както и да е, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесало. Нашето Minecraft ревю. Отдолу ще има линк към сървъра и версията. Това е довиждане. От мене Bolt 06 каже довиждане. Довиждане. Хай, бай!